Ние станем нинджи, те станат добри по борба. Аз стана гейш. Да се борят. И аз гейш. Айде, то не останаха места за други професии. Аз стана суми, че поне ще си хапвам. Няма да ми е гузно. Аз съм по-близо до качествата за суми, Жове. Добре, двамата много, ще стане. Айде, от сега взеха се борят. Две гейши и двама сумиста. Е, няма какво да говорим. Добре, докато сме на спортна вълна, дайте да поговорим за едни двама пишман спортисти, за Илон Мъск и за Марк Зъкърбърг. Знаете, че те си така мерят каквото има да си мерят от известно време. Илон Мъск предизвика Марк Зъкърбърг сериозно на физическа саморазправа в клетка. Явно наистина възнамерява да се сбие с създателят на Мета, защото тренира с един много сериозен учител по бразилско джиу-джитсу, който има и треньор. Лекс Фридман провела няколко часова тренировка, като Лекс е написал в профила си в Twitter, че Илон Мъск е много мощен, има много сериозни умения, така че като нищо да видим... Бяхме го на една яхта, Жоре, че е мощен. Мощен, да. Да видим някой много високото технологичен кютек съвсем скоро в Штатите, но аз я замислих, че има два прочета на тази история. Единият е, че на Илон Мъск му е жестоко скучно и просто търси някакъв удушник на тази скука, а другият е, че има хора, които като постигнат нещо огромно, не лежат на стари лаври, ами искат да постигнат нов голям успех. Това са свръх амбициозните хора. Скоро гледах документалния филм за Арнолд Шварценегер в Netflix. Знаете, той първо става най-големият бодибилдър в света. След това се поставя за цел да стане най-успешният актьор в Холивуд, комерциално го постига това нещо, прави никак не лоша политическа кариера и казва, че неговото вдъхновение е следната история. А когато първият човек стъпа на Еверест, първият мъж, Ед Редман Хилари, мисля, че се казва новозеландец, да, когато слиза в подножието на планината, всички се интересуват, добре, какво видяхте горе, как се почувствахте, и той отговаря много просто. Видях друг връх и веднага започнах да планирам как да покоря и него. Така че може би така е при Илон Мъск, човека вече най-успешният милиардер, най-успешният изобретател, сега иска да стане пък и шампион по бойни спорта. Мене това, което ме интересува, извинявайте, че ви прекъсвам, колеги мили, мен това, което ме интересува, защото съм малко меркантилно материално момченце, ме интересува аджеба тия двамата какво са заложили на тази битка. Дали един ще придобие Twitter, а другия Facebook? Това ще е интересно да го направя. А другото, и другото, което ме интересува също е дали по някакъв начин ще бъдат някакви открити залози и примерно да спечелиме едно към милиард. Примерно залагаме един долар на победа. Да, залагаме един долар за победа на Мъск, примерно, печелиме и изплащаме външния дълг на страната ни. Ако има такива залози, аз съм за Мъск, обаче съм дълбоко убедена, че това е шега. А иначе се радвам, че Мъск е започнал да тренира. Аз съм за Зъкърбърг. Айде, аз знам, защото доскоро той казваше, че тренира единствено, като си вдига децата във въздуха. И за Марк за Мъск. И аз съм за Мъск. По-богат е, ама това ще му го пратиме. По-богат е, мога да ни оправя нещата. За Мъск, естествено. Добре, Юка. И аз съм за Мъск, Питра, положение. Е, по-тежък е пък, добре. Като направи техниката си, можеш. Аз казвам, че въобще няма да се състои такова нещо. Ти все пак кажи какво залагаш. Да, залагаме. Казвайте кой какво залага. О, чакай сега. Роми, ти за кого си? Аз мисля, че няма да има абсолютно. Абе, добре, Мъск. Ние с теб. Добре, какво залагаме? Дайте 80 за Мъск. Колко е силен? Ама, дайте някаква крупна, такава смисъл твърда сума, за всички да заложим по еднаква сума, прим по 10 лева. Да. Айде 10 лева. Айде 10 лева. Сега сме се изхвърли. 10 лева. По 10 лева на такова залагаме. И наградния фонд накрая. Не правим залог с пари в телевизия, хора, не залагаме пари, друго нещо залагайте. 10 кибритини клечки, ай добре. Да, каквото искате залагайте. И туба бензин. Една честни остана, бе, душка. Това само тя може. Назад. Добре. Така, сега, след като сме заговорили за богати хора, аз сега ще ви разкажа за един друг богаташ. Става дума за британският милиардер Ричард Брансън. Любимия ми. Той ли пък ти е любимия? Добре, значи за нас винаги съм. Слушай сега, Гала, имаш една възможност да се запознаеш, може би дори лично с него, защото той вече започва да организира първите туристически пътувания в космоса. Вече се продават билети, първите 800 билета са продадени, цената е малко солена, 450 000 долара, но ти евентуално можеш да си намериш спонсор. Ма въобще не, аз така. Няма Титаник, космоса ми е едно и също, не искам. Добре, само да разкажа някои подробности. Да. Първият полет ще се състои сега в края на месеца. Първите хора, които са се записали, те са италианци от италианските военно-въздушни сили, Национален изследователски институт италиански. След това следващият полет ще бъде в началото на август и след това става абсолютно всеки месец. Това е неговата компания Virgin Galactic, като тя ще се
издигне на 80 км над повърхността на планетата. И освен, че така туристите, космическите туристи, които ще имат възможност да се насладят на уникална гледка, също ще прекарат няколко минути в безтегловност. Разбира се, моя любимец Мъск изпревари в това отношение Ричард Брансън, защото пусна туристически полет още през 2021 година, но Брансън вече се опитва да наваксва. И всеки месец ще има полети до космоса. Туристически. Може да добър кетеринг да има. Може лично да сервира напитки. Сега вие разбрахте каква вода се пие в космоса. Но не искам да... Така че... Аз ще носи от земята. И вече се организират и вечери, обяд горе на... Всичко е ми. Да, така че с шампанско и вино, не с такава вода. Ами ти представяш ли с шампанско и вино? С тази вода горе на брудершафт да си пият. Искаш ли от моята вода? А представяш ли пилотите да пият и кажат я към луната? Стига сега това вчера, кой се сещаш, сме говорили за преработване на луната. Да, сега говорим за полети в космоса на Ричард Брансън. Но за да има яснота, защото взехме да си говорим, искам да кажа, че НАСА вчера съобщи, че е дестилирала 98% от пота и урината на астронавтите, дестилирана вода.